за да бъде света спасен чрез него. Дали това е Бог, от когото трябва да се страхуваме? Едва ли. Той не е някой, от когото да се страхуваме. Как мога да му предам едно човешко лице, за да го разберете? Сега да отворим на Йоан 14 глава, 8 и 9 стих. Четвъртък вечер преди разпятието на Христос се провежда този разговор. Учениците му го питат: ти говориш за отца, кой е този отец? 115 страница от Новия завет, Йоан 14, 8, 9. Филип му казва: Господи, покажи ни отца и достатъчно ни е. Исус му казва: толкова време съм с вас и не познаваш ли ме, Филипе? Който е видял мене, видял е отца. Как казваш ти: покажи ми отца? От тук нататък вече го познавате, защото сте видяли и мен и сте го видяли. Тук той се приближава при нас като човешка раса. Йоан 15 глава, 15 стих казва: не ви наричам вече слуги, но приятели. Ето това е, дами и господа. Едно неоспоримо доказателство, че Бог не е някой, от когото да се боим. Той е някой, с когото да се сприятелим. Наричам ви приятели. Това е най-забележителната истина, с която мога да се справя с каквото и да било. Че Богът на Вселената предлага на поколението Титаник едно вечно приятелство с Него чрез Исуса Христа. Това включва ли хората като вас и мен? Разбира се. Няма значение какво е миналото ви. Няма значение как се чувствате дори в момента, какво е мнението ви самите вас. Днес Той желае да бъде ваш приятел. Може приятелят ви, съпругът ви, децата ви да са ви изоставили. Но днес в тази вселена има някой, който ви казва: толкова те обичам, че никога няма да те изоставя. Казвате си: може би това не е възможно за хора като мен. Просто наблюдавайте как Исус се отнася към хората като вас и мен. И когато гледате Исус, би трябвало да си кажете, че това е личното отношение на Бога към вас. Знаете ли как се отнася към децата? Знаете ли как се отнася към проститутките, към бирниците, към грешниците като вас и мен? Гледайте го, гледайте Исус като ястреб и ще видите. Трябва да огледате живота на Исус. Ето защо има 4 Евангелия. Гледайте го като ястреб, когато религиозните водачи на неговото време са хванали една жена в прелюбодейство и му казват: Господи, трябва да я убием с камъни. Ти какво ще кажеш? Исус не трепва, въпреки че знае, че и тя и той са хванати в капан. Той казва: който от вас е безгрешен, първи нека хвърли камък по нея. Те се оттеглят, а момичето, по чието бузи се стичат размазания грим, чува думите: нито аз те осъждам, иди си, от сега не се грешавай вече. Знаете ли как са се отнасяли на времето към прокажените? Проказата е била тогавашния еквивалент на днешния спин, но Исус ги докосваше тези хора и ги очистваше. Знаете ли как Бог се отнася към онези, които го отричат? Които го отхвърлят? Спомняте ли си историята, когато бясната тълпа идва, за да го плени преди разпятието? Тогава един негов последовател на име Юда казва: когото целуна, той е Исус. Нека да отидем
на историята, записана в Матей 26 глава на 34 страница в Новия Завет. А когато го предаваше, беше казал: когото целуна той, хванете го. Веднага се приближи до Исус и казва: здравей, учителю, и го целува. Исус му казва: приятелю, за какво си дошъл? Стори го. Как го нарече Исус? Нарече дори предателя си, нарича тези хора приятели. Защото Бог толкова възлюби света, че даде свой единороден син. И въпреки, че го отхвърляме, той все още продължава да желае да бъде наш приятел. Аз не съм някой, от когото да бягате, аз съм някой, към когото да бягате. Не съм някой, от когото да се боите, аз съм някой, с когото да се сприятелите. Ето, вижте и този стих. Еремия 29 глава, 11 стих. 767 страница от Стария Завет. Най-долу на страницата. Защото аз зная мислите, които мисля за вас. Мисля за мира, не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Какъв Бог! Тази вечер искам да завърша с една история, която отпечатаха вестниците в източните щати. За една жена, която през нощта си карала колата в изоставена отсечка на пътната магистрала. Среднощното й спокойствие е било нарушено, когато в огледалото за обратно виждане тя забелязала далечните светлинки на онези огромни камиони с по 18 гуми, който се приближавал зад нея. Както повечето шофьори, той предпочитал да пътува през нощта. Стигнал до нея, решил да я изпревари, изведнъж натиснал спирачките и започнал да кара плътно по петите й. Сигурно тя си помислила: той иска сигурно да карам по-бързо. И натиснала газта. Обаче тогава шофьорът също натиснал газта и увеличил скоростта. Жената помислила: сигурно иска да намаля. Намалила. Шофьорът на камиона също намалил. Халогенните му фарове осветявали купето на колата на жената. А който и да сте, ако зад вас кара такъв камион, как ще се чувствате? Сега тази жена си казала: този човек ми мисля злото. Тя започнала да гледа за светлинки, които да посочват изход от магистралата. Видяла и слетяла от нея. Започнала да търси бензиностанция. Видяла я, веднага натиснала спирачките. И с писък излетяла от колата и хукнала към мъжа на бензиностанцията. Зад нея в бензиностанцията влетял камионът. Натиснал спирачки и шофьорът от камиона скочил, хукнал към колата на жената, отворил задната врата и оттам изкарал някой, който се криел на задната седалка. По някое време през нощта незнаен нападател се бил промъкнал в колата на жената. Тогава покрай колата минал човек с камион, който от високата си кабина забелязал нападателя и решил да я спаси. Тя била бягала от погрешния човек, защото онзи, който я преследвал, бил единственият, който можел да я спаси. На прага на следващото хилядолетие, на ръба на вечността, възможно ли е също като жената да има поколение Титаник, което погрешно да тълкува доказателствата и да бяга от единствения, който може да го спаси? Аз не съм някой, от когото да бягате. Аз съм някой, към когото да бягаме, казва Бог. Защото аз знае мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. При едно такова обещание бихте ли ми дали поне една разумна причина да не приемем Божието вечно приятелство? Бих желала да ви помоля да седнете и да слушате, когато едно момиче пее песента, написана специално за тази тема, за това поколение. Песента се казва "Освобождение".